Това за стене, бе. Баба, ли си го снимал сега как тръгна по друго куче? Бадан, според мен, кажи в YouTube канала. В YouTube канала трябва. Ще го кача. Към други кучета, да. Според мен в YouTube канала това трябва да качи. Се качи? Ако искаш да излиза за стене, патрулката, аз ще снимам. Иди, аз ще снимам. Нека да правят репресия. Здрасти. Номера на патрулката се вижда. Жива репресия на жена ми. Аз знам заради кой викнаха патрулката и заради една червената коса. Готови ли сте, момчета? Седни долу. Личната карта кога ще е върната, да мога да тръгна, защото с детето съм. Съставения акт кога? Чакам.